Добър ден! План Б. Намираме се на автокъща Кали Ауто и днес ще ви представим Audi Q5 втора генерация. Така. Произвежда се в две възможни конфигурации. 5 врат, 5 местен. Като този и 5 врат, 4 местен купе. Audi Q5 втора генерация се произвежда от 2016 до 2024 година, като има един фейслифт 2019 година. Моторите остават непроменени, в общи линии разликата е във външния вид. Решетката, подсветката на фаровете, отзад стоповете, както и при предишната генерация на Audi Q5. Единствено и само на пружини. Има възможност за регулируеми амортисьори, но там единствено само втвърдяваме или омекотяваме возията. Много е красив на 20 цола джанти, излиза на 18, 19, 20 и дори 21 цола при SQ5. Ако искате да ви вози комфортно, 20-ката е може би оптималното между комфорт и да ви е красива и симпатична. Голям е 1, 2, 3, 4, 5 метра близо, може би. Трябва да проверим, не си носа жокера. Произвежда се единствено и само в Мексико. Има някакви бройки сглобени за Китай, но те си за вътрешния пазар на Китай. Страшно красив, страшно търсен, както от млади, така и от стари, от момичета, от ергени и от хора на средна възраст. Няколко агрегата, двойка TFSI с мощност от 233 до 258 конски сили, като има вариации с мек хибрид, с плагин хибрид и така нататък. Може би най-интересният и най-търсения за нашия пазар е двойка дизел, като мощността му варира от 160 коня до 190 преди фейслифта и чак до 204 след фейслифта. Тройка дизел няма да я коментираме, там го има от 245 до може би 386 конски сили, но относително рядко се срещат. Няма сръчни скорости от тях. Сега, по повод двойка TFSI, повечето хора казват, че била проблемна, не била надежна и така нататък. Конкретният екземпляр е на 77 000 км, внесен е отвън. Сега, разбира се, ще кажете, що трябва да е внесен отвънка, защото се правят само в Мексико и вие не можете да си го вземете от Европа. Двойка TFSI, 260 конски сили, страшно пъргав, страшно надежден и поддържа ли се правилно, както каза един колега, няма какво да стане. Разбира се, на временно обслужване, като проблеми тук, тъкат фланци на главите, почти всичко от ВАК групата, проблем във водната помпа, сменява се, дори има сервизна акция за дадени модели. Скоростите, разбира се, вече ще си подберете дали да е 7, дали да е 8 предавки. Това е изцяло по ваше желание. Сега ще се качим вътре, защото лично за мен 2016 година е преломният момент, в който аудитата започват да стават наистина красиви автомобили, както отвън, така и отвътре. Може би това е комбинацията, която аз бих търсил при покупка на такъв автомобил. Черна отвън, черна кожа, черен таван, панорама. Нещо интересно, повечето, които се внасят отвън и са за пазара Америка и Канада, имат подгрев на волана. Нещо, което винаги съм го смятал за излишно, вярвайте ми, не е страшно комфортно, когато го имате. Така, абсолютно всичките са с тризонов климатроник,
подгрев на седалки и опционално обдухване на седалките, което тук липсва. При големите мотори, това ще рече 45 TFSI, 55 TFSI, SQ и така нататък, всичките имат обдухване. Тук, като при BMW-та, ще гледаме екстрите. Drive Select е максимално да бъде бързо и комфортно между динамичен, спортен и комфортен режим. Имаме Traction Control Off. Не го пипаме. Колата е постоянно 4x4 колатро. Само в такава версия се предлагат. Съответно, да изгасиме старт-стопа. Не е необходимо, достатъчно интелигентно е, знае кога да гасне, знае кога какво да прави. Относно разхода, пак коментираме двойка TFSI. Смесен 10,9 литра. Това е за последните 25 000 км среден разход с средна скорост от 32 км в час. Наистина икономичен, семейен и практичен автомобил. Огромен масивен подлакътник. Много важно, седалките и двете, както шофьорската, така и пасажирската, когато са в тази конфигурация на салона, се предлагат с опора за бедрата. Доста комфортно, доста добре. Лично за мен можем да я настроим така, че да бъде удобна както за високи, така и за ниски, включително и за 50 кг блондинки. Относно интериора, просто изглежда като много по-скъп автомобил от това, което наистина е. Разбира се, имаме бутони за спометяване на дистанционни за гаражни врати. Когато е внесено отвънка, почти не работят с европейските врати. Имаме памет на седалките, само две позиции възможни, но са напълно достатъчни, защото пак казвам, страшно комфортен е. Когато е поръчан от непушач, тук може да го видите в конфигурация дори с вградено зарядно за телефон. Има достатъчно място за абсолютно всичко в автомобила и може би едно от най-хубавите екстри тук е всъщност плъзгащото се в подлакътника. Може да изберете къп холдер или чекмедженце да имате. Много често дори се предлагат в версия с подгрев на къп холдера, който според мен е страхотно за хора, които пътуват доста с автомобила, защото ви държи кафето винаги топло. Така, панорамата няма щора. Не съм сигурен, че при всички е така, но при тези, които са с черен таван, не съм срещал. Пак големи огледала, малка колонка, има страшно много видимост. Повечето от тях са с камера за задно виждане и камера за напред. Много често ще чуете, Q5 е малко. Сега ще седна отпред да си настроя седалката да ми е удобна на мен и ще седна зад себе си. Обичам да се возя ниско долу, с по-изпънати крака, за да ми е удобно ръката върху подлакътника, другата върху вратата. Сега. Качваме се отзад, отваряме вратата. Имам достатъчно място над главата. Отново доста масивен, доста голям подлакътник с възможност за две чашки. Голяма част от тях се предлагат и с кисак. Има достатъчно място за коленете. Има място, където да стъпите без да цапате. Тризоновия климатроник, както вече споменахме. Има тук разни неща, да си закачаме, да си местиме шторичката отпред, в случай, че имаме куче. Сега, нещо много интересно. Винаги съм се чудил как се пускат лампите за четене отзад. И не мога да намеря
решение. Ако някой знае, нека ни напише в коментарите. Мрежички, като на почти всичко от VAK групата. Тук ви препоръчвам да не блъскате шишета, сакове, сандвичи и така нататък, защото се разтяват, повисват и не е никак красиво. Подглавника отпред изглежда страшно масивен, много удобен. Единственото, което е, може би, ако ви прилушава докато се возите отзад, ще ви пречи. Но не може всичко. Разполагат с Isofix. Събира се детско столче без проблем. Isofix е много лесно достъпен, за разлика от, да кажем, азиатските конкуренти на автомобила. Много голям джоб във вратата, удобен е за бутилки, за шейкчета и така нататък. Разбира се, електрически багажник, не при всички версии, но при повечето. Огромен багажник, не съм проверил колко литра, но е напълно достатъчен за семейство. Събира се детска количка без проблем, тествано е вече и разбира се, воден радиатор. Защо? Защото, както споменахме, от време на време текат, протичат и така нататък. Тук случая не е такъв, ударен е от камъче, но трябваше да го свалим преди снимките. Много елегантна штора, много скъпо се усеща. Разбира се, сега свалиме този радиатор. Резервна гума и суббуфер, забележете. Две неща, които до скоро се смятаха за буквално трябваше да избереш или едното, или другото. Абсолютно пълен комплект за смяна на гумата на пътя с здрав масивен крик. Гумата, важно е да знаете, този тип гуми, ако нямате компресор, не можете да я карате. Нямате ли компресор, по-добре не си играете да я сменяте. Много удобна, масълце, разбира се, това не го ползваме в тая кола.